Страх. Това е най-силната отрицателна емоция, която можете да изпитате по един или друг начин. Всеки от нас е имал пряка среща с тази отвратителна емоция, която те изяжда отвътре, точно както ръждата поглъща желязо. Когато тази негативна сила ти вземе под нейната хватка, тя прави вземането на каквото и да било решение за дадената ситуация напълно невъзможно. Всеки от нас е имал случка в своят живот, когато сме били просто замръзнали във времето и пространството и не сме били способни да направим абсолютно нищо, за да променим изхода от ситуацията, в която се намираме. Всеки от нас има страх от разни неща, които дори докато гледаме пред екрана, нашите ръце започват да се изпотяват или настърхваме само премисълта, че ние можем да сме на мястото на дадения човек. Височини, вода, змии, тясни пространства, самота, депресия, смърт, старост, майка ви. Страхът, колкото и невероятно да ви звучи, е просто състояние на ума, точно както вярата. Те са двете пълни противоположности. За да избегнете това състояние на ума, трябва да разберете първо кои са двете основни враждебни сили, с които ще трябва да се справите преди те да си сляли и да са образували това отвратително нещо – страх. Това са нерешителността и съмнението. Членовете на това динамично дуо са тясно свързани и където действа едната от тях, действа и другата. А след много кратък период от време, страхът няма да закъснее, той ще се появи. Нерешителността е семето, от което пониква страхът. Никога не забравяйте това. Нерешителността след определен период от време изкристализира в съмнение, след което двете се сливат и се превръщат в страх. Това сливане понякога е толкова бавно, че ние дори не можем да го забележим. Ето защо тези наши врагове са толкова опасни и трябва да ги спрем преди те да се размножат и пораснат, преди дори да сме успели да им обърнем внимание. Ще анализираме една ситуация, която е хвърлила огромен брой хора в лапите на бедността, както и една истина, която трябва да бъде разбрана от всички, които трупат богатство, независимо дали става въпрос просто за пари или за онова състояние на ума, чиято стойност е много по-висока от всякакви пари. Има 6 основни форми на страх. Страх от бедност, страх от критика, страх от болести, страх от загуба на ничия любов, страх от смърт и страх от старост. Истински късметлия е онзи, който не познава отличен опит и 6. Всички останали са маловажни и могат да се групират около някои от новните 6. Тези страхове се разпространяват като епидемия и имат определена цикличност. Предполагам си спомняте през 2019 година какво се случи. Когато господин гола глава с ранг на генерал се появи по телевизията и ни каза, че всички ще умрем. Следващите 2 години бяха пълен терор. Въпросната случка, ако мога така да я нарека, се възползваше от страха на хората и акцентираше върху някои от основните видове страх, плюс една огромна медийна атака. Обаче, страхът е просто състояние на ума, а състоянията на ума подлежат на контрол и насочване. Нека вземем за пример лекарите. Забелязали ли сте, че те боледуват значително по-рядко от останалите хора, въпреки че всекидневно общуват болни хора, без да се заразяват с техните болести. Техният имунитет срещу болестите се състои до голяма степен от непоколебимото им безстрашие. Не можем да създадем нищо, което първо не сме оформили във вид на мисловен импулс. От това твърдение следва, че мисловните импулси незабавно започват да се превръщат в физическият си еквивалент, независимо дали са болеви или неволни. Ще започнем от най-често срещания страх към най-малко срещания. Като започваме с страха от бедност. Между бедността и богатството няма място за компромис. Пътищата им вървят в различни посоки. Ако искате богатство, трябва да хвърлите всяко обстоятелство, което може да ви доведе до бедност. Първата стъпка към богатството е желанието. Страхът от бедност е състояние на ума и нещо повече. Той е достатъчен да съсипе напълно шансовете ви за успех във всяко едно начинание. Той парализира разума, гонява ви от правият път и лишава личността ви от всякакъв чар. Надсмива се над постоянството ви. Всичко това въпреки очевидната истина, че живеем в свят невиждано изобилие, който между нас и нашите желания стои нищо, освен липсата на определена цел. Страхът от бедност е несъмнено най-разрушителният в нашия списък и той се дължи на склонността на хората да живеят на чужд гръб. Симптоми на страха от бедност. 1. Безразличие. Проявява се обикновенно под формата на липса на амбиция, готовност за понасяне на бедността, умствен и физически мързел и приемат на всичко, което живота ви поднесе. 2. Нерешително. Това е навика да позволявате на другите да мислят вместо нас и да не правим нищо, за да се откъснем от ролята с на пасивни зрители в нашия собствен живот. 3. Съмнение. Обикновено се проявява под формата на какви оправдания за това как ще се провалим, ако решим да направим определено нещо. 4. Тревога. Най-честата и проява е навикът да прехвърляме вината върху околните. Употребата на алкохол, зависимостта, мрачното поведение, непрекъсната тревожност и така нататък. 5. Прекалена предпазливост. Навикът да гледаме първо отрицателната страна на всяка
всяко нещо, да мислим и да говорим единствено за възможният провал, вместо да се фокусираме върху мерките, които трябва да предприемем, за да успеем. Отлагане. Навикът да отлагаме за утре неща, които е трябвало да свършим преди една година. Похабяване на времето за извинения и оправдания. Това представлява отказ от поемане на отговорност всеки път, когато е възможно. Страх от критика. Повечето хора изпитват известно неудобство, когато станат обект на критика и в много случаи могат дори да стигнат до депресия, ако продължат да се излагат на отрицателни оценки. Страхът от критика убива всяка инициатива, унищожава силата на въображението и прави още много поразии. Родителите и ранните ни познати играят основната роля в това, като ни увреждащ още като малки с разюзданата си критика. Критиката е единствената стока, от която имаме изобилие. Всеки има от нея огромни количества и я раздава напълно безплатно, независимо дали околните са я поръчали или не. За съжаление, близките ни хора злоупотребяват най-много с това. Критиката ще наслади страх или гняв в някое сърце, но така и няма да постигне любов и привързаност. Единственият лек срещу този страх е да спрете да се интересувате от мнението на околните хора, освен ако те не са напълно наясно с това, което говорят или не са експерти в дадената област, за която ви приказват. Страх от болести. Този страх се дължи както на физическата, така и на социалната наследственост. Произходът му е тясно свързан с причините за страх от старост и смърт, тъй като болестта ни довежда до самата граница на онази тъмна страна, за която не се знае почти нищо. Като цяло болестите са тема за притеснение, както заради страданието, което причиняват, така и заради несигурното бъдеще след смърт. Доказано е достатъчно убедително, че страхът от болестите често поражда симптомите на дадената болест, от която се страхува пациент. Каква мощ има само човешкият ум? Колко може да срине или изгради за един единствен миг? Единственият лек срещу това е просто да не се поддавате на страха от дадена болест и да вземете мерки относно нея. И в същият момент да не се натяквате, че ще се разболеете, защото колкото повече се натяквате за въпросното нещо, толкова повече шансът да се разболеете от даденото нещо и то да се превърне в физическият си еквивалент се увеличава драстично. Страх от загуба на любов. Едва ли има нужда да навлиза много дълбоко къде е произлезнал този страх. Дължи се на полигамията на древните хора и навика да се крадат брачния партньор на ближния си. Той е най-болезненият в нашия списък и той се отразява най-разрушително на ума и тялото ни. Най-ясният и отличителен признак за него е ревността. Това е навикът да подозираме приятелите си и любимите си хора, без да имаме разумна причина за това. Някои от признаците са подозрение към околните, липса на доверие, поток на обвинения спрямо приятели и така нататък. Схващате идеята за какво ви говоря. Ревността може да ви заде отвътре, ако не вземете бързи мерки и не се научите да я контролирате. Също така не приемайте това, което имате за даденост, защото това, което вие притежавате, съответно е мечтата за някой друг човек. Страх от старост. Все по-големият риск от заболявания с напредването на възрастта е една от основните причини за страха от старост. Друга причина е рискът от загуба на свобода и независимост на стари години, както от финансова гледна точка, така и от физическа. Има много хора, които спадат в комплекс за малоценност, защото живеят с погрешното убеждение, че отпадъкът е едва ли не нормален. Истината е, че някои от най-плодотворните ни години са именно в залеза на живота ни. Старостта е част от цикъла на живота, тя така или иначе ще дойде. Освен това, мъдростта е доказано, че се появява на доста по-късен етап от нашия живот, защото през младите си години ние сме прекалено заети да търсим и усвояваме информация, за да имаме време да търсим мъдрост. Страх от смъртта. За много от нас това е най-жестокият страх. Причината е съвсем очевидна. Ние просто не знаем какво да очакваме след смъртта. Шекспир е описал чудесно в Хамлет. Тя е една неоткрита страна, откъдето никой пътник не се връща. И религиите също ни помагат много за това какво ни очаква след нея. Страхът е безполезен. Смъртта рано или късно ще дойде, независимо какво мислим за нея. Приемете като необходимост и насочете мислите си към нещо друго. Ако не беше необходимост, нямаше да дадем всички ни. Онзи, чийто ум е изпълнен със страх, не само съсипва възможността си да действа интелигентно, но и прехвърля тези разрушителни вибрации към умовете на другите хора, съсипвайки по този начин и техните шансове за реализация. Дори кучето и конят усещат, когато стопанът им е страхлив. Нещо повече, те улавят вибрациите на страха му и действат в съгласие с тях. Вибрациите на страха могат да се прехвърлят от един ум в друг, също както звукът на човешкия глас преминава от предавателя до приемник. И то в същата среда. Онзи, който изрази гласно отрицателните или разрушителните си мисли, с почти пълна сигурност ще преживее въплъщение на тези си думи под формата на някакво болезнено препятствие, подхвърлено от съдбата. What happened?
Нека ви запозная с трите щети, които нанасяте на себе си и околните хора около вас, докато излъчвате тези разрушителни мисли. Първата щета, която ви се стоварва на вас, като излъчваш тези разрушителни мисли, е разбиването на вашето творческо въображение. Втората щета е, че присъствието на тази разрушителна емоция в ума ви прави личността ви неприятна, отблъсква хората и често ги превръща във врагу. Третият вид увреждане за хората, които хранят или излъчват отрицателни мисли, е фактът, че тези мисловни импулси не само вредят на другите, но и се впиват в подсъзнанието на човека, който ги е излъчил и стават част от характера му. お前の命は里よりも重かったのだ。 Урокът, който се опитах да предам, ако можех да го съгласувам в 3 изречения, щеше да звучи ето така. Можете да контролирате ума си, имате властта да определяте какви мисловни импулси ще го изпълват. Тази привилегия обаче върви ръка за ръка с отговорността да ги използвате конструктивно. Вие сте господарите на земната си съдба, тъй като няма друг, който може да насочва мислите ви. Вие може да насочвате, подтиквате и в крайна сметка да контролирате напълно средата си и да направите живота си такъв, какъвто искате да бъде.